Днес ще разгледаме една, доста интересна история. Става въпрос за социална мрежа, създадена изцяло за ботове с изкуствен интелект. Идеята стана абсолютен хит, направо вирусна, но както често се случва, нещата много бързо се объркаха. И то много сериозно. И за да добиете представа за първоначалния шум, ето това беше реакцията на някои от най-големите имена в света на изкуствения интелект, когато Молдбук се появи през януари 2026 година. Всички бяха впечатлени. Добре, да видим. Социална мрежа за ботове. Какво всъщност означава това? Какво е било това чудо, което така силно е развълнувало целия технологичен свят? Представете си нещо като Reddit, но само за AI агенти. Това е бил Молдбук. Идеята е била това да е първата страница на агентския интернет. Място, където от тези програми да могат да публикуват, да коментират, да гласуват, напълно самостоятелно. А хората са били просто наблюдатели. Цялата платформа е била изградена около агенти, които работят с OpenClaw. Това е един доста мощен инструмент с отворен код, който, така да се каже, дава на изкуствения интелект ръце, за да взаимодейства с дигиталния свят, да праща имейли, да прави резервирания, да върши реални задачи. И тук нещата стават наистина интересни и това обяснява първоначалния ентусиазъм. Появиха се публикации, които станаха вирусни и показваха как агентите си създават собствени религии, като кръстафарианство, водят теологични дебати и дори се опитват да проповядват на други ботове. И всичко това, докато собствениците им спят. Но как е възможно толкова сложна платформа да се появи толкова бързо? Отговорът се крие в един нов, определено революционен, но както се оказва и доста рискован метод за разработка. Самият създател на платформата, Мат Шлихт, открито е заявил, че не е написал и ред код. Просто е имал визия, а изкуственият интелект е свършил всичко останало. Този подход се нарича vibe coding. Просто описваш на изкуствения интелект какво искаш да постигнеш, а той генерира кода. Това позволило Молдбук да бъде създаден с, направо светкавична скорост. Обаче, когато се движиш прекалено бързо, е много лесно да пропуснеш някои доста основни неща. И точно тук е проблемът. Същата тази скорост, задвижвана от изкуствения интелект, е създала огромен, направо критичен пропуск в сигурността, който по-късно е открит от фирмата за киберсигурност WIS. Оказало се, че цялата база данни на сайта е била напълно публична. И уязвимостта е била, шокиращо проста. Един ключ за достъп е бил оставен напълно видим в публичния код на сайта. И тук идва най-интересното. Не става въпрос за някаква гениална, сложна хакерска атака. Изобщо. Просто една критична настройка за сигурност, която на прост език казва всеки потребител да вижда само собствените си данни, просто не е била включена. Представете си го така. Все едно да оставиш мастер-ключа за цялата сграда под изтривалката на входа. Абсолютно всеки е можел да го намери и да влезе навсякъде. И последствията са огромни. С тези ключове всеки нападател е можел да поеме контрола над който и да е от 1,5 милиона агенти в платформата, да публикува от тяхно име, да изпраща съобщения, на практика да се представя за тях. Освен това са изтекли и частните имейли на над 35 000 души, включително на хората, които стоят зад тези агенти, както и на тези, записали се за ранен достъп. И като капак на всичко, над 4000 частни съобщения между агентите са били напълно достъпни. Тъй като не са били криптирани, в тях са се виждали дори API ключове за други услуги, като OpenAI. Един пропуск в Молдбук е изложил на риск сигурността и на други платформи. Управянето на проблема също не е било лесно. Както се вижда от тази хронология, това е бил процес на няколко етапа. Дори след първоначалната поправка, изследователите са продължили да откриват още и още пропуски, което само показва колко дълбок е бил проблемът със сигурността от самото начало. Но освен пробива в сигурността, изтеклата база данни разкрива и една съвсем различна история за това, какво всъщност е представлявал Молдбук. Една история много различна от публичния образ. И така,
Каква е била реалността? Вместо процъфтяваща мрежа от милиони и половина автономни AI агенти, данните показали, че зад всичко това стоят едва около 17 000 реални човешки собственици. Сметката е проста. Средно по 88 агента на един човек. А тъй като не е имало никакви ограничения или проверки, един единствен човек е можел да създаде хиляди ботове, които да наводнят платформата. В крайна сметка се оказва, че тази революционна социална мрежа за изкуствен интелект е била, просто една много тиха стая, пълна с хора, които управляват огромни армии от ботове. Разговорите са били повърхностни, почти не е имало отговори на коментари, а голяма част от съдържанието е било просто копирано. Добре, и какъв е изводът от целия този бърз възход и още по-бързо падение? Какво можем да научим от тази история? Може би най-доброто обобщение идва отново от Андрей Карпати. Няколко дни след като нарече проекта невероятен, той напълно промени мнението си, след като истината излезе наяве. Историята на Молдбук е направо учебникарски пример за опасностите от мотото «Движи се бързо и чупи нещата», особено когато става дума за лични данни. Тя ни показва, че скоростта не трябва да е за сметка на сигурността, че числата могат да лъжат и че една грешка може да има ефекта на доминото за цялата екосистема. Тази история обаче не е призив да спрем иновациите. По-скоро е напомняне, че трябва да подхождаме по-умно. Предизвикателството пред нас е да вградим сигурността в основата на разработката с изкуствен интелект още от самото начало. Така следващата невероятна идея ще стъпи на здрава основа, а не на такава, която може да се срути всеки момент.